Едно, две, три. Добре дошли във втори влог на Сузанита и Марк. Славов. Славовчето, Young Venom. Веномчето. Хора, ние си покараме колелца, вече сме тука, взехме ги и сега почва нашето пътешествие. Предния път пак бяхме тука, карахме доста, обаче този път ще ви покажем точно къде сме карали и какво сме правили, защото наистина е много интересно и място е уникално. Много добро. Имаме прекрасна природа, лошото е, че не си я ценим и после природата, като ни го връща и се оплакваме. И сега ще видите за какво говоря. Да, след малко ще ви покажем точно за какво говорим, защото бяхме малко потресени. Ето, вижте за какво говорим. Просто е някаква пълна мизерия. Отвратително. Спрете да го правите. И природата ще спре. Е, в смисъл, аз не мога да разбира какво им коства да го хвърлят. Да. В кош или нещо, да го съберат в хей такива турби да го хвърлят. Да. Той не там продължава. Отвратително. Продължаваме ли тази? Дай. Хайде. Айде, татари. Хора, много обичам да турмозя Сузи и като карам зад нея плътно. Вижте какво прави, гледайте сега. Гледайте. Няма. Сега ако се убия в кадър ще... Пак ще се стезава. И ми казвам, не де. Викам му спокойно. Много як. Леко сам, леко, батко! Въобще не знаем къде сме. А, между туда до Даляна сме. Всъщност няма да казвам ресторана. Много забавно нещо. Рок-н-рол, бейбе! Тук сме на рибарското селище, хора. Тук е много хубаво времето между Тунес. Хора! Отиваме към морската гледка. Ние ще ви разходим тук. Между другото снимам аз. Не се чудейте докато караме, защото Сузи, ако трябва да снима, може би трябва да ходи при Миронов за пореден път. Някъде ще остане по пътя. Ще остане по пътя и тогава се прочуем. Тогава няма спасяване. Така че аз снимам, нека дойдем тук да видят хората какво има. Тук е също много яко. Сега ще ви покажем. Ето. Това е рибарското... Не, тука. What? Тати, какво ста? Абе, ние ще му хапа тука човек. Какво е това? Я да видим. Абе, виж как се надо това нормално ли е. Хора, седнахме малко тука да се починем, защото сме като невидели с тея колела, неизживяно действо направо. Да, много обичаме да караме колелета. Ние тук къдем се, но няма нищо друго за правене. Да, наистина, колела. Смисъл, прино ние караме 2-3 часа и вече, нали, викам, прино на Сузи, аз прибирам и тя ми вика, добре. Тръгваме вече към хотела, гледаме го и викам, ай, още много кръгче, тя айде. Много малко ми трябва. Ама се прибираме, когато паднат батериите, общо взето, защото нямаме друг избор. Като свърши батерията на колелото. Да, ако има още батерия и още щяхме да караме. Да, така че сега почиваме малко тука и след малко ви показваме другата гледка. И между другото, миналия път, като бяхме тука, бяхме отряд спасители на Костенурки. Даже очаквахме да видим някоя, но за сега не виждаме. Може би времето е... Колко спаси? 3-4, да, спасихме миналия път, за което сме много щастливи, но видяхме една блъсната и много се ядосахме. Да. Така че внимавайте. Внимавайте като карате, защото... Като видите Костенурки, местете ги от пътя. До после, хора. Айде! Сега ще ви покажем един магазин от тези от баш старите магазини, дето са по селата и това много е яка обстановката. Виждате. Много готини магазини. Нали? Да. Баба и дядо живеят в едно село до Девин и там имат точно такова магазинче, ми такъв напомня стил, да. Хора, прибрахме се, оставихме колелата и сега се оправяме и отиваме... На спа. Отиваме на спа. Да разпуснем малко душичките. Сме много изморени. От какво сме изморени, не знам. Какво вече е друг въпрос. Да, и направо ще се включим от спато да ви покажем и там как си прекарваме.
вечеряхме току-що. Имаме един красавец тук, където хапна свинско. Изядеме половината порция, какво свинско е хапнал. Надавах му риба и не иска. Значи това кот е разлигавен. Добро утро, хора. Станахме преди малко. Пием кафенце, Сузи нагъва един мед. Боря се с буркана. Няма нищо. Я да видим кой е тук. Айде, мама. Здравей! Здравей! Знае какво да кара, ето, посочва. От малък иска да се създава проблеми, ми струва. Айде това. Здравейте, хора, пак сме на колела. Много сме тук. Отиваме да обядваме, защото сме много гладни. Отиваме на едно много яко заведение. Ще ви го покажем всеки момент. Много е яко, защото е точно до морето. Ако има някаква голяма вълна, ще ни отнесе сигурно. Така че останете с нас. Хора, стана нещо супер неочаквано. Ще ви покажем първо гумата. И сега ще ви покажем Сузи. Каскадьор. Трепах се, паднах. Аже, вижте. Няма да съм аз, просто... Маслите са добре. Пак леко падане. При това падане, значи беше супер бавното падане и суркане. И се озовах в локвата. Даже обувките ми, всичко е мокро. Е. Беше като някакво падане slow motion. Смисъл се едно нямаше край това падане. Тук чакаме и сме сенали на улицата. Вижте как минават коли. Чакаме Сузи, да горката е пребита. Гледайте, мръсна. Чакаме да не докарат ново колело. И Сузи е много смело, искам да ви кажа. Направо няма търпение да се кача на колелото и да ходим да яде. Хора, тръгнахме най-накрая. Надяваме се вече да стигнем. Караме сега по-бавничко. Сузи, тя не натиска много. Така че отиваме да ядем най-накрая. Въпреки всички премеждия, сме тук. Покажи малко по-надолу. Хора, сядаме да хапваме. Най-накрая Сузи е много гладна и жадна. 30 минути чакахме да ни докара другото колело на асфалта, жеги-меги. Важното е, че сме тук. Ще ви покажем след малко какво ще хапваме, защото тук е много хубаво готвят между другото. Може да видите гледката пред нас. Ето какво хапваме. Нищо, че вече започнахме, защото сме умрели от глад, но е супер вкусно и гледката е уникална. И отново сме на тая грозна гледка. Ако може да вземем поне една турба. Хора, ето бе, по един бокук само взимайте и пак става работа. Лека по лека се изчисти. Ето колко е лесно. Вау, голяма работа. И отново сме на паркчето, на което бяхме в началото на видеото. Хора, оставаме колелата и след малко се включваме от хотела, така че аривидерче. Адиос! Прибрахме се най-накрая, в хотела сме вече и с това завършва нашия втори влог. Така че, ако ви е харесало, ударете палец нагоре, абонирайте се за нашия канал и коментирайте. Давайте ни идеи какви да бъдат следващите влогове. Може да последвате моя YouTube канал, който се пише Young Venom. Ей, тук ще го изпише. Искам да го последвате, защото там скоро идва нещо скандално. Може ли някой да предположи какво е? Може ли някой да предположи какво идва в ония канал? Така че всички да го последват и до скоро, хора!